Здравейте, приятели! Аз съм Петър от онлайн аптека Home Pharma и в днешното видео ще ви запозная с апарат за измерване на кръвно налягане BioL Pro 33. Избрал съм базов модел на фирмата, за да можем да разгледаме какво представляват апаратите, как изглеждат, какви функционалности имат и какво може да очаквате от швейцарския производител BioL. Всичките продукти на BioL са разделени в три серии: Pro, Med и Techno. Базовата серия, това е Pro, това са продукти, които са насочени основно за домашна употреба. Нека да отворим кутията на апарата и да видим какво има вътре в него и какво получавате, закупувайки комплект. Първото нещо, което е много важно да уточним, че съм взел размер ML, който на нашия сайт е обозначен с буквичката L, който ще рече, че маншет е универсален, т.е. става за хора с обиколка на бицепса от 22 до 42 см. Предлага се и само в вариант M размер, но имайте предвид, че в този комплект няма адаптер към апарата. Така, почваме да вадим и да видим какво има вътре в самия комплект. Първото нещо, което виждаме, това е адаптер. Това е устройство, с което можем да използваме апарата, включвайки го към електропреносната мрежа. Задължително трябва да спомена, че той не зарежда батерии, т.е. функцията на адаптера не е да зарежда батериите или да зарежда самият апарат, а просто да може да си го включите в контакта и да работи. Така, това е самият апарат. Тук имаме книжки с инструкции на английски, български и други езици. Това е гаранционната карта на апарата. Всичките автоматични апарати за кръвно налягане на BioL имат 3 години гаранция. Останаха батериите. Апарата работи с 4 батерии 3AA. Така. Продължаваме. Апаратът се предлага в удобна чантичка. Ето това е маншета, за който стана въпрос. Той е универсален с размер от 22 до 42 см. Предназначен е за възрастни хора, за деца не става. Без латекс е и също така може да се мие при температури до 30 градуса, за да може да спазвате хигиена от гледна точка. Така, и ето това е самият апарат. Първите ми впечатления са, че той е изключително малък и компактен, доста лесно би се побрал във всяка една чанта при пътуване или при нужда, когато трябва да го използвате. Сложим батериите на апарата и да видим как работи. Маншета се включва ето в тази дупка отстрани. Обозначено е с символ, че е изключително лесно. Включваме. Поставяме го на ръката. И да направим едно тестово измерване на кръвното налягане. Измереното кръвно е 110 на 90 с пулс 73, което е изключително нормално. Даже съм си понижил кръвното. Супер! При повторно включване апаратът показва последният резултат от последното измерване. Моделът е базов, няма повече памет, освен последното измерване. Няма стандартните неща, като примерно скала да ви покаже дали кръвното ви е ниско или високо.
Другите неща, които може да ви предложи апарата, това е индикатор при аритмии, т.е. по време на измерването, ако апарата засече неравномерен пулс, то той ще ви сигнализира. И лесна употреба само с едно копче, което не би трябвало да затрудни който и да е. С него се пуска и спира. Впечатлението ми от апарата Pro 33 на производителя Be-Well е, че апарата за своята стойност предлага абсолютно всичко, което ви е необходимо, за да осъществите постоянен контрол в домашни условия на своето кръвно. Той е компактен, мъничък е, направен от хубави материали, има само едно копче, върви в комплект с адаптер, който за този клас апарати рядко се среща. И другото огромно предимство е, че маншетът е универсален, т.е. може да се използва от цялото семейство, и хора с по-малки и с по-големи ръце. Благодаря ви!